В източните Родопи, сред скалистите върхове, се крие едно от най-загадъчните места в България – светилището при село Татово. Наречено от мнозина гробът на Орфей, това място е обвито в легенди и хилядолетна история. Аз съм тук, за да ви разкажа за него. Светилището е част от мрежа от мегалитни паметници, създадени от траките преди хиляди години. Заедно с Перперикон, то е било център на култ към бога Слънце, Дионис и, разбира се, митичния певец Орфей. Според древни текстове, именно тук, след като бил разкъсан от Менадите, Орфей е погребан от своята майка. Тя предрекла, че той ще се превърне в антроподемон – същество с божествена и човешка същност, което ще продължи да прорицава и след смъртта си. Централно място в комплекса заема уникална пресечена пирамида, на върха на която е издълбан саркофаг. Археолозите смятат, че това е гробницата на обожествен тракийски владетел, а може би и на самия Орфей. Около нея са открити олтари за жертвоприношения, каменни стълбища и дори храм-мавзолей. Находките от Тату разкриват връзки с минойската цивилизация и древна Троя, което доказва, че това е бил важен духовен център, привличал поклонници от цял свят. Днес Тату продължава да ни изумява и да ни връща назад във времето, разкривайки ни частица от вярванията и ритуалите на нашите предци. Едно място, където история и мит се сливат в едно.